Може би си забелязал, че колкото и да искаш промяна, понякога се връщаш към едни и същи модели. Като че ли има скрита сила, която те дърпа назад. Дърпа те обратно към старото мислене. Това не е проклятие или лош късмет. Това са стари програми, записани в подсъзнанието ти. Психологията казва, че до 7 годишна възраст ние вече имаме базовите вярвания за себе си и за света. Те са вследствие на нашето възпитание и отношение към нас самите. Те се формират не от това, което ни казват, а от начина, по който се чувстваме спрямо средата си. Квантовата физика добавя, че тези вярвания са честоти, които постоянно излъчваме и които оформят реалността около нас. Затова, ако в теб има програма "Не заслужавам", ще срещаш ситуации, които го потвърждават.